Ethan Vasconcelo. Павел Йолев влиза в бокса. Проверят на ягането на кубите, има достатъчно време. Участник под минута. Днес това е Румен Киров. 59 секунди, 789 хиляди.
Barbota, ще дава ли гам? Айде, Банго. Падаш. По-красиво от вече. Що? Това е интересно, това го отива. Снимал съм го неведнъж. Ма има шанс да го надбяга. Една 4-6-7-3 е втората обиколка на Величко, подобрява си и резултата от квалификацията.
Както е на моторите? Не, на този си изтъвани горивната система на бензин. Айде! Айде, бе! Втората уиколка на Димитър Кондев е над 3,600. И 63 хиляди и той продължава на финал. Иван успя да влезне първи в... Първо ли колко за Диман, 1.0674. Това трябва да го бутам в количка. Ти го бутиш по някой, да кой също трябва? Количка ще съм тук. Ами, това са програми, да. Който е мачко в пътам? Не, бе, Спарта. За Марин, 1.13457 за Данаил. На спато в Италия. Да, за е по-ново. Чеки, не мога да се
за него, четвърто за Данаил Даскалов. Платформи на вода в финала, кола 4 по 4 с принудително пълнене срещу кола на предно с атмосферен двигател. Това е шоуто на Супер Селект, където само времето е от значение. Първата обиколка на Димитър Кондев е 1.05.396 000. Първата обиколка на Диман е 1.07.142 000. Еми, това е! Атмосферка срещу турбокола. Брутално стоене в завоите. Да видим сега отговора на Диман в късата права, защото той тук има аванс заради мощността. И 19 секунди след първите две обиколки. Не, остри. Поне още 5 обиколки. Този път беше далече Кондев от възможността да се доближи максимално скъсно спиране. Какъв шанс за Диман Георгиев! И тук Димитър Кондев може да излезе преди Диман Георгиев. И в първата обиколка на дългата права Васко Въжаров изпреварва Румен Киров.
Трябва да увеличава разликата Васко Въжаров. Yeah.